Здравейте! Ако се чудите, що пускам такава музика, а не някаква по-популярна песен, е просто защото търся в YouTube такива, които са с royalty free, т.е. имам право да ги използвам, защото иначе на първата работилница пуснах яки песни, но се оказа, че заради авторското право Facebook ми ги мютва, т.е. спира им звука и не беше много яко. Така че сега сме с песни и музика, която е royalty free. Ако ви се налага да ги ползвате някъде, имайте предвид, че можете така да търсите в YouTube royalty free и да пишете после примерно upbeat music или каквато музика ви трябва, може да е background music или каквото и да е, но с royalty free и тогава имате право да го използвате, т.е. нямат авторски права тези инструментали, песни и музики. Добре, спирам музиката и се настрояме за днешния ден. Как е настроението след първите 2 дена? Някои от вас ми споделихте, че вече сте пробвали някакви неща, пуснали сте си лайф, имаме едно избухнало таралежче, което много го харесват. Някакви други нови неща. Как сте? Колко сте надъхани от скалата от 1 до 10? Ако преди сте били на 2-3, сега къде сте? Къде сте? Къде сте по тази скала? Чакам да ми напишете и докато ми пишете от 1 до 10, къде сте в момента? Енергийно и мотивационно и нахъсано и надъхано да си направите всички неща, дето ги искате. 200! Яко! Супер! Днеска ще си говорим, вече влизаме в маркетинговите неща, защото знам, че айде стига вече с тия мисловни работи, да си говорим малко за маркетинг, за тактики, стратегии и така нататък. Така че минаваме вече на маркетинговата част. Тук няма да е чак толкова емоционално, предполагам сте наясно, маркетинга не е чак толкова емоционална дейност, но ще се опитам да ви го представя възможно най-свежарски, за да ви е готино и да ви остане в съзнанието, защото предполагам, че примерите, които ви давам с колата, с магистралките, с не знам какво си, тия неща би трябвало да се запомнят най-лесно, защото си го представяте. Така, сега, като почваме от маркетинга, ние имаме някакъв бизнес, но трябва да знаем на кого искаме да си представим този бизнес. Трябва да знаем кои са нашите клиенти. И има 4 типа клиенти, които всеки от нас може да таргетира. Обаче, те са различни. И сега ще ви го обясня така. 4 типа потенциални клиенти са: номер 1. Това са тези, които, ако някой от вас е учил маркетинг в университета, това го показва с една фуния. А ако на най-горното ниво са тези, дето вятър ги вее на бял кон, те още не знаят, че имат проблем, не знаят какво искат, чудят се това какво е. Това са хората, дето имат нужда от това някой да им каже: тук не ти е наред нещо, знаеш ли, че трябва да поработиш върху него? След това са втория тип хора и клиенти, които те вече са наясно, че имат някакъв проблем и те първо почват да проучват дали може би има решение и какви са евентуалните решения. Третите са тези, които вече са готови да вземат решение и да купят. Вече са си проучили нещата, харесали са си 3-4 фирми и вече са пред решението от кого да изберат, какво точно да си купят. И четвъртите са тези, които спешно търсят решение за вчера, защото са се забавили супер много. И ако искаме да продаваме, трябва да си хванем тип 3 и 4. 1 и 2, подходът там е съвсем различен, защото ние първо трябва да ги научим, да им покажем, че има някакво решение, че евентуално те имат нещо, което могат да подобрят и чак след това да ги прекараме по-надолу в фунията, така че да им продадем това, което ние предлагаме. И ще ви го нагледя с друг пример, за да го запомните по-лесно и да си го представите. Представете си, че вие имате фирма живеете в Бургас и имате лодка, с която превозвате хора от пристанището до остров Света Анастасия. И сега си представете, че пътувате, че има някаква групичка туристи, чужденци, те въобще не са българи, представа си нямат, на всичко отгоре са от тия, дето са отказват да гледат всякакви технологии, това GPS, карта, марта, няма такива неща. И те тръгват от София към Варна. Тръгвайки от София към Варна, те в София и те са пеша, са ранички. Въобще не ги интересуват тия хора, че някъде може би има море. И може би остров Света Анастасия означава, че ще ни трябва лодка да стигнем до него и че не е нещо, което мога да преджапаме през водата.
На тия хора в момента да им обясняваме, след като имат да върват поне 2 седмици в София Варна, да им обясняваме, че сега трябва да си резервират лодката, защото като дойдат може да няма места, на тях им е се тая. Така че чакаме лека по лека. Почваме да им обясняваме, че ти знаеш ли, че България е на Черно море и всъщност остров Света Анастасия е остров и всъщност до него се пътува 2 часа с лодка. Нали, за да можете лека по лека да почне така да им влиза в съзнанието. След това минават малко по-напред, стигат до Стара Загора. И вече започват така леко далеч да надушват водораслите, почват да дочуват за Черно море и как хората лятото ходят на плаж и почват да се чудят, той е остров, аз някъде дочух, че може би ще ми трябва лодка. Да взема да разгледам малко различни варианти. Нали? Кой предлага лодки там и на какви цени? След това продължават тия хора да вървят и вече стигат до Бургас. Виждат морето, знаят, че той е там, стигат до пристанището и започват да разглеждат офертите. Минават през различните офиси и гледат сега. Добър ден, вие какво предлагате? Добър ден, вие какво предлагате? На какви цени, какви са ви условията, за колко време? После ще ни върнете ли обратно? И така нататък. Това са третия тип хора, които вече тук идва продажбената част. И четвъртият тип хора са тия, които са по принцип най-сладките, защото това са хората, които крещят: вземи ми парите, моля ти се, оправи ми проблема. Това са тези, които са решили, не са слушали достатъчно добре, решили са, че може пеша, джапайки, да отидат до остров Света Анастасия, вече са до кръста във водата, вървят още малко надолу и се усещат, че всъщност няма да стане тяхната работа и на минаващата лодка покрай тях вече са: моля ви, вземете ме. Така че това са 4 типа потенциални клиенти, с които може да работите, и не казвам, че едните са по-добри от другите, но подхода, който вие ще имате, и маркетинговото съобщение и послание, което вие ще имате към тия 4 различни групи, ще бъде различно. Няма как ние да почнем директно да казваме още от... То може, но въпросът е, че резултата няма да е същия. Можем да почнем още да им обясняваме на тия деца в София как нашата лодка се работи с еди си колко възела в час се движи, имаме еди си колко свободни места, побързайте само сега, защото после няма да има места. Те хората още не са решили въобще ще ходят ли до острова, няма ли да ходят, как ще ходят, цялата група или няма ли да е цялата група. При тях е още много далеч тая работа. Така че при тях посланията по-скоро ще бъде да ги надъхаме да отидат до острова и след това да им продадем нашата лодка. Така, много як пример. Благодаря. Така. Подходът към различните видове трябва да бъде различен. И сега ще ви го обясня и по още един начин, който на това всеки път всички много се смеят. С мъж и жена, които отиват на първа среща. Представете си, че отивате на първа среща с някой непознат мъж и на второто изречение той ви казва: айде да се женим и ти правя деца. Много яко, нали? Ще избягате с 300. Или съответно някоя жена да отиде при някой мъж, там пък още по-зле, и да му каже: искаш ли да се оженим? Нали? Съвсем мъжа също избяга с 300. Така че трябва да си ухажваме по същия начин, както създаваме някакво отношение с половинката, с която искаме да сме заедно. По същия начин трябва да си създадем отношението и с клиентите, които искаме да не станат наши клиенти. Като тук това го казвам с една голяма скоба с много удивителни. Това важи за бизнесите, които сте тук, в тази работилница. Това важи за бизнесите, които искате да развивате качество, искате дългосрочен бизнес, искате да сте удовлетворени и всичките тия неща. Тук не става дума за бизнесите, които са тип дропшипинг, които са тип дай да тествам да изкараме ни бързи пари, след това да ги зарежа, защото тогава няма как да създадете каквито и да отношения. Там въобще изначално идеята е съвсем различна. Но тези, които сте тук, пък аз вярвам, че съм събрала такива хора, защото аз съм такъв човек, за нас е важно ние човека да си го обгрижим, той да ни повярва. Сами виждате как интернет и въобще пазара е залят с всякакви... къде е бизнес и еднодневки, къде е пуснали някоя друга оферта да видят нали ще тръгне или няма да тръгне, какво ще стане. Масово написани супер некадърно от гледна точка на правопис, граматика и въобще така нататък. Така че аз говоря за хората като вас, които искате в момента да градите дългосрочен, успешен бизнес, вашите клиенти да са доволни и да се връщат при вас пак и пак. А не просто да направим ни пари. Това е важно като уточнение, защото подходът ще бъде различен. Ако не искате вашите клиенти да избягат с 300 и вие да отидете да им кажете ела да си купиш или си, който те да избягат, или както като влезете в някой магазин, това не знам за вас, на мен лично ми е много досадно, да прекрача, съм направила една крачка и продавачката: добър ден, с какво да ви помогне, почва да ви каля след вас. Не, аз само ще разгледам. Да ви покажа нещо, да ви го изкарам. Не, аз просто да разгледам. Ама вижте тук какви яки дънки имаме, нали?
Не се прави така. Нали, да, това може да продава, обаче втори път този човек най-вероятно няма да се върне в този магазин. Така че ние искаме дългосрочни отношения. Да, да, кошмар. И аз много мраза и като почна да ми върна така подира газеца и просто излизам от магазина, защото ми е напрягащо. Нали, аз ако имам въпрос, ще идва да питам. Другото, което изключително много ме дразни също е, когато вляза и питам, имате ли изчистен черен потник? И те ми казват, не, обаче имаме бял с паети, примерно. Викам, да, аз питам за черен изчистен. Нали, то все едно още даже не те слушат по какво питаш. Така че слушайте си клиентите. Така, там не ходя повече, точно така. Така че тези неща хубаво е да гледаме и в реалния живот нас какво ни дразни, за да не го правим с другите хора. То това си въжи за всичко де. Аз много се старая, малко off topic, много се старая и с Карина, нали, с дъщеря ми, нещата, които едно време са ме дразни. Се опитвам, не успявам винаги, но се опитвам да си ги спомням и да си казвам, добре, бе, аз много мразя, като ми оказа това нещо. Нали, вземи си затвори устата и остави детето на мира. Така. И сега, след като обобщихме кои са ни двата вида клиенти. Те са 4, ама да кажем, че мога да разделим на две категории. Първите две влизат в категорията, които трябва да ги ухажваме по-дълго време, да им обясняваме къде, какво, как, да си обучим аудиторията, ако щете. И от другата страна са тези вече, които са на ниво да си купуват, търсят си оферти, търсят си цени и така нататък. И важното нещо, освен в кое от тези двете попадат, е да уточним каква точно е нашата таргет аудитория. На мен ми беше много трудно, и ако не купиш нищо, си враг номер 1, особено ако си я накарал да ти покаже 3 или 4 неща и тя ги е извадила и като кажеш много ви благодаря, довиждане и почва едно повтене. Това направо ми е много ми е любимо, направо ми се обръщат червата после. Към добре, като не си харесаш работата, да пуснем малка му. Но така, да. И трябва да си прецените коя ви е аудиторията. Защо? Защото много често се случва така, че ние пускаме нещо, ама още не сме си изяснили на нас си, коя точно ни е групата, на която говорим, и говорим много общо. И всъщност нито една от групите не може да се идентифицира и да си каже, да, това е за мен. И аз имах един, предизвикателство да го кажем, когато исках да започвам, може би 2-3 години, между другото, много се дърпах да правя въобще курсове и така нататък. Те приятели ме караха, айде бе, давай, аз не. И ще ви кажа защо. Много не ми харесва да правя задълбочени цифрови анализи и статистики. Нали? Мисля, че може да забележите, че не съм човек толкова на тия неща, де трябва да се заровя да гледам само цифри. Обаче в главата ми беше то перфекционизъм, че аз ако се занимавам с маркетинг, трябва да знам всичко. То отделно, нали, че във фирмите си има маркетинг, и то даже маркетинга е разделен на оптимизация, социални мрежи, създаване на съдържание, платени реклами, органични постове, дата анализ, нали, data analysts. Аз бях с представата, че трябва да знам всичко, защото ако някой някъде ме пипне, трябва да му отговоря. Ако не мога да му отговоря, нали, край, ужас, света свърши, аз съм най-голямата, нали, последната дупка на кавала, не ставам за нищо. Да, и аз съм така. Yes! Добра идея ли да се насочим и към двата типа, като използваме различни подходи? Да, нали, сега за това ги обяснявам тия неща, за да си видите коя група къде ви е и какъв подход да ползвате. Тогава ми попадна на Дин Гразиоси, аз това съм си го пуснала на Facebook страницата, но може би повечето не сте го видели, защото, нали, алгоритъма на Facebook. Правилото на точката. И това много голяма мотивация ми даде и всъщност правилото на точката е следното. Ако вие искате да продавате, сега ако се бях насочила към как да обяснявам на всички хора да правят маркетинг, мен това ме блокираше, защото в тия всички, нали, големия кръг, влизаха и големите корпорации. Викам, сега ще ми влезе някой маркетинг специалист, който е по-добър в анализите, примерно и цифрите от мене, и аз, какво ще му обяснявам на този човек? Той ще види, че нищо не знам и ще кажа, че аз съм измамник и така нататък. Следващото обаче, викам, добре, не е казано, че трябва тези хора да са ми в таргет групата. Махаме ги големите фирми. Оставяме всички по-малки фирми, които въобще още на тях им трябват точно 3 различни колони и, нали, метрики да си преценят. Въобще тия дълбоките анализи ще са като са много напред и могат да си позволят да си плащат за маркетинг екип. Когато се стесни това нещо, аз се почувствах по-така окуражена, че всъщност аз тези неща за по-малките вече ги знам. Примерно, още да кажем, че има нещо, което на мен ми пречи. Сега не се сещам за такова, айде да кажем, че не се притеснявам, да го кажем за примера, че се притеснявам да обяснявам на мъже. Ако беше така, ще да си свия още кръга, както и между другото. Не знам дали сте забелязали, да сте основно жени в групата, но там причината е друга и ще ви кажа малко по-късно.
Свивам си още кръга и го оставям. Само жени, които са с малки бизнеси. Предостатъчна съм за там с всичко, което знам, защото съм като енциклопедия. И това всъщност, свивайки си по този начин аудиторията, първо, че аз знам на кого да говоря, защото начина, по който бих говорила на хора като вас, не сеща, че по този начин, ако тръгна да го обяснявам на някой изпълнителен директор, примерно на Ауди, просто ми се смее в лицето. Защото той ще каже, момиче, аз тези статистики и толкова данни и така нататък гледам, защо ми го обясняваш като на 5 годишен, примерно. Нали? Трябва да си преценявате много добре коя ви е аудиторията, за да знаете по какъв начин да й говорите. И започвайки от там, сега ще имате няколко въпросчета от мен и имате упражнение, което е в тетрадката, но ще ви кажа кога да го почнете. Първо да обясня въпросите и след това ще го направите. Така да си дефинираме тая аудитория. И още нещо много важно, защото се оказва, че това е блокаж на хората. Основното твърдение в маркетинга е, че ако таргетирате всички, не таргетирате никой. Защо? Защото всъщност хората не могат да се идентифицират с това, което казвате, защото то е много общо. Нали, ако кажа всички жени е едно, но ако кажа жени между 20 и 30, които се занимават с творчество, вече е съвсем различно. Така. И от тази гледна точка забравих си изречение. Това много често ми се случва, значи като се вървят 3 изречения напред, какво искам да кажа и забравям това, на което съм в момента. Да, имате възможност да си определите няколко аудитории. Това е много важно да го кажа. Нали? Не е казано, че трябва да отрежете всичко и да работите само с тях. Но е важно за публикацията, която правите, рекламата, която пускате, статията, която пишете, видеото, което заснемате. За тях конкретно да знаете коя е аудиторията, за която записвате в момента. Дали са майки, които вече са родили и са с новородени, дали са бременни жени, защото ги вълнуват съвсем различни неща. Айде не съвсем различни, но са различни нещата реално от ежедневието, като ви мине през главата, го знаете. И трябва да си определите, не е казано, че трябва да имате само една група. Никой не е казал, че трябва да работите само с кърмачки или само с бремени или само с баби, примерно. Но за всяка една публикация, която правите, тя няма как да е таргетирана и до трите групи. Или ако е и до трите групи, защото наистина е валидна и за трите, примерно как се смеят памперси, нали, това ги вълнува и трите групи, може да кажете, ако сте бременна, с новородено или сте загрижена и отдадена баба, еди си какво си. Но пак са споменати трите групи, за да може те да се идентифицират с това, което ще четат надолу. И сега въпросите са, на които трябва да си отговорим. Мъж или жена е вашата група? Мъже или жени? Не е задължително да избирате едно от двете. Може за това, което вие предлагате, да няма конкретен наклон, дали да е единия пол или другия пол. При мен също нямаше такъв, аз си го направих, защото преди време си бях пускала едни реклами, то беше доста отдавна, за книгата, която бях писала книга. Аз съм много горда с това да го бях описала, защото съм го описала там отново за 5 годишни, всеки ще може да разбере. Имаше даже един мъж, който ми беше писал някакъв хейтерски коментар. Накрая си взе книгата и накрая писа, това е много полезно. Викам, добре. Но основно имаше, може би, повече от колеги, мъже, хейтърски коментари. Те не са взели, не са отворили, не са прочели, обаче хейтят. И понеже тогава бяха основно мъже и си бях казала, че сега като си пускам рекламата, ще ги пусна само на жени, защото те не ме хейтят. И заради това всъщност рекламите са основно за жени, но пък се получи много добре. Да си помислете при вас, има ли някаква причина да си разделяте аудиторията на мъже или жени? Окей ли са да са всичките? Или ще бъдат, нали, по-отделно. Още нещо трябва да ви кажа за мъжете и за жените. Дори 10% да купуват, защото сега примерно има някой, аз предлагам, нали, подаръци. Хубаво да има, те мъжете търсят подаръци. Даже повечето мъже търсят и подпитват и разпитват, защото им е по-трудно да измислят подарък за жените. Така че просто наистина си преценете, може да си видите някакви статистики. Ако имате мъже, които купуват и 10% да са, да. Така че може да си направите примерно отделни публикации, едните да са с таргет самият текст да бъде за жени, нали, са насочен към жените и към емоционалното състояние на жените, и другото да бъде към мъжете с емоционалното състояние на мъжете. И най-вече защото една жена, когато подарява подарък, тя е с различна емоционална нагласа и различни неща се въртат в главата, отколкото когато подарява един мъж. Нали, мъжете са малко по-така. Докато жените вече там, нали, много емоция, много неща, и това нещо трябва да се отразява и в текстовете. Трябва да си представяте по какъв начин тези хора мислят, ще стигнем и до това, за да може да си напишете правилно текстовете. Жени как могат да хейтят? Да, аз имам, по-скоро жени, да.
Като цяло, смесена работа, но за хейтовете специално, те са навъдиха се тук някой, аз даже сега последния път много се смях, имах 2 хейтърски коментара на 3 всъщност бяха. Едното беше Аман от връзкари. Викам, господи, по какъв начин съм връзкари, то видеото ми е някакво супер такова, както и в момента обяснявам, но връзкар. Окей, добре. Второто беше оправи си първо външния вид, че е потресаващ, с няколко удивителни. Аз там даже бях сочна линия, смисъл как съм сега, пък мисля, че съм доста прилична. И третото, пак някакви такива бяха и просто, нали, решението е, окей, delete и бан, и повече не виждат нищо от страницата ми, така че няма коментар, няма проблем. Така, минавам нататък. Казвам ви ги тия неща, за да видите, че не е голяма драма, като имате някакъв хейтърски коментар. Ако не му позволявате той да ви засяга по някакъв начин, set out тия хейтърски коментари. Това са неща, което е вътре в човека. Нали, аз никога няма тръгна да пиша хейтърски коментар, особено пък за външния вид на някой, което е супер абсурдно да почне да го хейтиш. Нали, винаги мога да дам някаква градивна критика, но никога няма да е по този начин. И то ще е на хора, които примерно познавам, нали, не на някой не познавам, да хора му обяснявам как изглежда. Супер си, благодаря, аз се харесвам, тъй че който не ще да не ме гледа. И не е страшно, като имате някакви такива неща. Едната беше изкоментирала и кой е вашия успешен бизнес и си пращам линка, нали, към сайта. И тя даже не го е отворила, защото отпред на сайта, като се сподели, изписва, нали, дигитален маркетинг за успешен бизнес. Не някакви вебинарчета и не знам какво си. Тя въобще не е отворила, че имам страница със сигурно 20 такива отзива от хората. Явно въобще не е наясно, че маркетинг индустрията е с милиарди на година. Но тя, жената, си е решила някакви неща и то просто ти виждаш къде има смисъл да обясняваш и къде няма абсолютно никакъв смисъл да обясняваш. И просто, за да си спестите оттам нататък всякаква занимавка, делит на коментара, бан на човека и той не вижда повече нищо от вас. Така. Следващия въпрос. Има ли някаква характеристика, която е типична за вашия клиент и от значение за проблема му? Примерно, има ли значение каква му е професията? Нали, за мен в случая няма голямо значение каква е професията на тези от вас, които сте тук. Семейното положение. Нали, ценностите тук са ми важни на мен. Нали? Това да искате да имате качество, да правите бизнес с неща, които на вас ви се отдават, вашия опит, такива неща, а не просто да вземем нещо да го препродадем с валя отгоре. Семейното положение. Има ли значение за вас? Сега, примерно, ако ще правите сватби, най-вероятно има значение семейното положение на човека и до някой, който се е женил, няма много смисъл да пускате реклама. Възрастовата група има ли значение? Аз пускам реклами от над 20 нагоре, защото мога ги пусна от по-малко, ама тия хора още не са... Има и такива, които са супер отрапени от 16 годишни, но масата не са такива, така че аз си пускам рекламите от 20 нагоре. Здравословно състояние. Има ли значение или не? Ако сте човек, който сте коуч в здравната сфера, най-вероятно има значение. Или някакъв такъв друг белег има ли значение за вашата аудитория и за вашите реклами. Какви проблеми има този човек? Например, че напълнява, защото има проблем с щитовидната жлеза. Или че наближава ентата годишнина от сватбата и вече толкова пъти са си подаряли подаръци, че няма вече какво си подаряват. Какъв му е проблема на този човек в момента? Или че не знае как се разрасне бизнеса, не знае как се направи Facebook рекламите, не знае как се напише текстовете, не знае откъде да си намери коража, за да ги направи всички тия неща, не знае как знае как се запише видеята, но не знае как да си ги обработи после, така че да ги пусне, да си изреже всичките и така нататък. Как се чувства този човек? Много си хубаво, благодаря, но не го казах сега да ми правите комплименти, мерси. Защо го помниш? Забрави ги. Помня ги, за да ви ги кажа. Той иначе ми е се тая. Така, аз даже тогава и се смях. Между другото, това ми е за първи път, явно съм пораснала, защото миналата година то нямаше такива абсурдни идеи, някакви по-сносни бяха хейтърските коментари. Явно населението съвсем вече отпада долу. Но миналата година пак се позасягах малко, пак само като ги прочетах и бях така, нали, защото то е абсурдно. Какъв човек трябва да напише нещо такова. Така. Как се чувства конкретният човек? Притеснен, изнервен, притискат ли му някакви крайни срокове в момента, въодушевен, нали, за сватбата, примерно, и за какво го очаква, ако става дума за бизнеса, притиснат, претоварен, объркан, блокиран, нали, всички тия неща, помислете си как се чувства този вашия човек, влезте му в неговите обувки. Представете си го, все едно вечерта пиете 2 чаши вино, 3 или кой колкото държи,
с най-добрата ви приятелка или с най-добрия ви приятел и му споделяте всичко, което ви е на душата. Ма просто си го изливате. Това, дето сте си го стискали през цялото време, всичкото излиза след няколко чаши вино. Това, дето ще излезе, трябва да си го изпишете сега в празното поле в тетрадката. За да можете после да се свържете емоционално с този човек. А не да правим реклами от типа на само сега, елай си вземи, защото какво иска да постигне? Може да иска да постигне, нали, да си купи къща, да пътува, свобода и така нататък. Може да иска да постигне да си зарадва детето с торта за рождения ден. Нали? Няма нужда да решаваме някакви проблеми, които да са на някакво световно равнище, да глада и така нататък. Но всеки човек си има някакво супер мъничко нещо може да е, което в момента си го тормози. И той, ако го тормози, вие сте човека, който имате решение за това нещо. И какво е съкровенното му, защо, как иска да се чувства този човек. Така че сега ви пускам музичка, да си попълните тетрадката. 5 минути ще ви дам. После винаги може да си я допълните вечерта. Но пускам и може да ги пишете в чата, за да мога да ви дам обратна връзка на тези, които успеят да изчита съответно. Не обещавам на всички. Пък ще върна малко назад коментари да видя. Ако продаваш бижута или картини или нещо творческо, тогава не е ли за първата целева група? Тогава пак бих таргетирала и двете. Защото има хора, които знаят, че харесват картини, интересуват се от изкуство. Ако е нещо творческо, може да търсят подарък за някой, който знае, че харесва хендмейд неща, нали, тия, които са ръчните. Но пък и може някой те първа да разбере за вас и много да му харесат нещата и да иска да си вземе за вкъщи. Така че отново бих таргетирала и двете групи, просто с различно послание. Моята аудитория е всички любители на масажа. Супер! Значи това са хора, които се грижат за тялото си, знаят, че масажа е полезен, но за тези, които не знаят и може да ти станат в някакъв момент, е много хубаво да правиш обучителни видеа, статии, да описваш или да кажеш, примерно, конкретен проблем, по какъв начин може да се разрешава, масажа как помага, като се раздвижва лимфата, какво се случва и така нататък. Аз съм зверски голям фен на масажи, просто нямам седмица, в която да пропускам, освен ако не съм си тук, нали, пътвам някъде. Така че да, аз съм от таргет аудиторията. Така, добре, Лора каза, че пола няма значение при нея. Дейси каза повтори, не знам какво да повторя. То с моето приказване. Трудно ми е, продавам дрехи, обувки и чанти. Ефтини, скъпи, за млади, за стари, всякакви. Това също не е проблем. Въпросът е, че в момента, в който показваш ефтините, макар че има и предвид, че ако ще си придърпваш хора в твоята страница, е хубаво да си избереш едно от двете, защото тези, които харесват скъпи и лукс неща, повечето няма да си ги купят от магазин за ефтини неща. Защото те, които харесват лукса, те го свързват и с имидж някакъв. Но можеш, като публикуваш, просто да си... То зависи как ще го напишеш, нали, съответно, нали, няма да пишеш ефтини, ами примерно сега са на разпродажба или нещо от този тип. И си таргетираш спрямо текстовете и нещата, които публикуваш, си таргетираш различната група. При мен пол и възраст няма значение, попълвайте нататък, да не е само пол и възраст. Така...
Да. Успешно, забелязвам, че е по-успешно да се продава един вид продукт. Ами, не, но е по-лесно да привлечете хората да дойдат при вас с един вид продукт, който са харесали, и след това вече да си купуват и другите неща. И можете да направите различни публикации с различни... Да се намаля малко музиката. Да направите различни публикации, всяка да е за някакъв отделен продукт и всяка да си предърпва собствената си групичка от хора. Но накрая вие ще имате един списък с потенциални и реални клиенти. Хората искат да ги правим щастливи и удовлетворени. Всъщност, ние никой не можем да направим щастлив и удовлетворен. Те сами могат да позволят и да си се направят такива. Ние може да подпомогнем малко процеса. Проблем не успява да смогне с работата, а има нужда от креатив и някой да му движи социалните мрежи. Да, и то даже не е само това, а при тебе има много. Не, че не успява да смогне с работата. На него не му се занимава с тия креативи, защото той не е почнал да се занимава с всички тия творчески неща, които супер много кефят, и всъщност това иска да прави, за да си загуби половината ден, да прави някакви креативи за социалните мрежи, да се чуи как се напише текстовете и всичките тия неща, вместо да прави това, за което е почнал. И ако това ще му е бизнесът, дет пълната време ще прави нещо, което не иска, какъв е смисъла? Усещате ли емоцията на къде отива и колко повече градация има в цялото това нещо, отколкото не успява да смогне с работата? Насищайте си с емоция нещата, които правите. Мисля, че арт-терапията е за всички. Не е за всички. Арт-терапията е за хора, които обичат изкуството, които обичат да рисуват и въобще имат желание да правят такива неща. Защото арт-терапията на един логичен човек, примерно, ще... Не всички харесват такива неща. Така че пак има как да се... Аудитория, жени, мъже от 30 до 60... Усмихнат, учтив, развиващ се човек, който знае и търси как да поддържа здравето си чрез профилактика, иска за себе си и семейството си. Има нужда да бъде свободен и да има собствен бизнес с повече време за себе си и семейството. Иска да има смисъл в живота, като помага на хората и им вдъхва доверие. Добре. Жени над 25 години, които имат проблеми в една от сферите пари, отношения или здраве, или които се опитват да променят нещо в живота си, но винаги се провалят и се въртят в омагьосан кръг. Това предполагам, че става дума за коуч или за някакъв вид подобна терапевтична услуга. Супер, просто публикациите, които ще правиш, трябва да са си, нали, или това, или това, или това. А не, аз предлагам това или това, ако ти мога да се нацелиш, нали, някъде вътре. Така. Хора с малки бизнеси, които имат нужда от някой като мен и могат да си го позволят. Защото не го бъркайте, някой път малките бизнеси не могат да си го позволят това нещо. И те трябва да знаят, че като вкарат пари в нещо, то ще си възвърне инвестицията. Нали, това е хората, които се занимавате с маркетинг, е много важно да го имате предвид, като се опитвате да продавате, че хората търсят гаранции, хората търсят някаква възвръщаемост на парите, които са вложили, защото те нямат особено много и си ги вадят от джоба и те разчитат на това нещо и вярват. Така че трябва много правилно да си поставите това, което обещавате. Искам да попитам, ако става въпрос за картини в онлайн платформа, за всяка една трябва да има по 2 описания на продукта. Не. Картината си описвате един път самата картина. Вече ако ще правите ако е само за една картина, си описвате картината, то е ясно. Но пак може да кажете, че е подходяща за подарък и за това, и за това, и за това. Но продуктът си е един там. Дали е таргет аудитория хора, които искат почивка в Гърция? Да, супер ти е. Бих допълнила обаче и дали имаш, нали, като пишеш текстовете, пак тук може да са няколко. Група приятели ли ще дойдат с идеята да идват да се напиват, да правят джумбарета, си лягат в 5 сутринта и спят до 12 на обяд? Дали идват двойки, които искат нещо романтично? Дали идват семейства с малки деца, за които им трябва съвсем различни атракции за малките деца? Дали идват семейства с големи деца, защото те искат различни атракции съответно, или идва някой на бизнес ретрит, примерно. Не виж колко пак варианта имаш. И ти ако напишете просто елата на почивка в Гърция е едно, ако напишеш ако сте двойка и търсите романтично място, и да таргетираш във Facebook, примерно, двойки. Нали? Тогава ще е различно. Моята аудитория са по-скоро жени, или примерно, ако ще са с деца до 3 години, ако търсите подходящо място наблизо,
заповядайте в Гърция, и примерно и сте с малко дете, заповядайте в Гърция, тук може да предложим за малките дечица всякакви различни атракциони, които са така, които са за безопасни за децата, басейните се отопляват, понеже миналото година ходихме в Турция и уж се отопляха, пък всъщност бяха пълен кочан и докато си вкараш палеца на кръка и ти изтръпва всичко. Така че има какво да напишете, така че вашата аудитория си каже, това е за мене, това е идеята. Без коментара няма да стигна додолу. Моята аудитория са по-скоро жени, защото аз изработвам украси за различни събития. Супер, добре. Има ли варианти мъже да организират събития за жените си? Обаче, това също го има като въпрос. В момента моята таргет група са жените, които се интересуват от женската си сила и енергия, развиващи се, интересуващи се от личното си развитие. Супер! Моите бижута са за жени, които искат да допълнят своя тоалет с повод и без конкретен повод, да освежат стар тоалет или да сменят изцяло визията му с бижу, аксесуар като акцент. Но ми е трудно да конкретизирам таргет група. Това е окей! Значи при тебе групите са няколко. Едното е жени, които търсят за себе си, едното е жени, които търсят за подарък и третото е мъже, които търсят за подарък. Не подценявайте мъжете, когато става дума за бижута и подобни неща, защото тук говорим за подаръци. Нали пък мъжете си имат половинки. Така. Добре. Айде още 2-3 ще прочета. Искам всичките, ама няма как да знае сега. Полът няма значение, възрастта също. За всички, които от доста време искат да научат език, но не им стига време и енергия, търсят си нова работа, но се изисква език. Искат, когато пътуват, да се разбират, оправят по-добре от дете го учат и се не го научават. Супер, това си различните аудитории, които спокойно можеш във всяка една публикация да адресираш някой от тях. Купуват и млади момичета и жени и баби. Така, спокойни хора с ведро настроение от 15 до 115 години, търсещи кротка атмосфера и уют. Сега, примерно това, като го прочетох, не ми стана ясно какво продаваш. Помагам на заети хора да отслабват, без да губят време във фитнеса и кухнята. Значи ти си моят човек. Колко програми си купих всичките, като отворя, че трябва да готвя и просто до там приключвам. Добре, спя на музиката. Мисля, че разбрахте идеята на цялото това упражнение и всъщност какво правим. Така че... ще прочета още 5. Остава съм си време до 45. Супер, добре. Значи ще прочета още малко до 45. Помагам на заети хора да отслабват, без да губят време. Да, това го прочетах. Всички възрасти, мъже, жени, деца. Децата няма как да са ви аудитория, защото те не плащат. Това е много ключово, между другото, за тези бизнеси, които предлагат неща за деца. Кой го купува? Детето ли го купува или го купува родителя? Защото по един начин ще го опишете за дете, по друг начин ще го опишете за родител. Различни са приоритетите на двете групи. Продуктите с рейши подпомагат здравето и благосъстоянието при всички, напитки за всеки вкус, хигиенни продукти за ежедневието. Тук пак няма как да е за всички, защото примерно има хора, дето ще отидат в DM и ще си купят паста за 5 лева, но мисля, че те не са ти от таргет аудиторията. Значи, напишете ми някъде, че нещо е за всички, гаранция ви дам, то не е за всички, просто трябва да задълбаете малко повече. И само да ви кажа, че аз като съм си правила това упражнение, тук съм изложила малки кутийки за попълване, аз като съм си правила това упражнение, изписах 4 страници, 4 формата. За да си опиша идеалния клиент, през какво преминава, какво си мисли, какво му пречи, как му пречи и така нататък. Хора с намалена енергия, търсещи промяна за биоенергията си. Имам център за детско развитие. Аудиторията ми може да е смесена. Важно е да са родители, които искат детето им да се развива. Ето, това ти е аудитория. Родителите, които искат детето им да се развива. Те всички искат. Някои си оставят децата да са по 3 часа на телефона, което за мен лично е малко... Ама има всякакви хора, в крайна сметка. Така че тук може просто малко повече да го конкретизираш, защото примерно ако предлагаш, ако сте от родителите, които искате детето ви да се развива далече от телефона, да подобри финната си моторика, да се социализира по-лесно и така нататък. Това вече ти е таргет групата. Какво искат тези родители за децата си? Какво им е важно на тях? Какви пречки и трудности намират, когато стане дума за тази конкретна цел?
Така, ето, тук Ралица каза за Виолета, ето ти идея, свържи се с женски кръг, даже с мен и действайте там, нали, това за бижутата. Ето, много готино, даже в единия йога център, в който ходих 5 пъти, защото, нали, не съм много постоянна с тренировките и с готвенето. Там е готино, защото той е йога център и примерно имаше изложени, такива, аз не обичам с кристалчета, значението ми харесва и така нататък и предпочитам, като че нося нещо да ми е с такова значение, защото носи ми нещо. И там имаше обаче такива, те са много тънички и малки, бяха отстрани, просто бяха направили един стилаж с различни, бяха описали, нали, кой кама какво, всеки си имаше бележчица и беше много яко. И аз реално там видях мацката, записах си, нали, номерчето, след това я намерих, питах я дали мога да направи конкретно такива, дето да са ластични, да не са с закопчалка, защото на мишката не ми е удобно тук постоянно, като имам, нали, 3 закопчалки. И жената си ми ги направи, беше супер и всъщност, нали, аз се намерих от един такъв център. Така че може да станат, тук в групата сте много хора, може да станат много прекрасни взаимоотношения, партньорства, нали, в академията те вече стават, направо заедно правят събития, ни дават флайер на другите, много е яко. Но аз и тук, където видях, тук там от представянето и се сетих за, нали, чела съм ги всичките, но където се сетих конкретно за някакви възможности, съм тагвала хора отдолу. Но да, четете представянето, защото не се знае какъв човек може да си откриете в групата. Аз мисля, че моята аудитория е от двата пола, окей. Мисля, че като наближи някой празник, хората стават от четвъртата група и искат бързо, веднага, на всяка цена. Да, ако предлагате неща, които са подходящи за подарък. Нали, ако наближава празник и айде при мен също да кажем, че може повече да е, защото хората една част не знаят как се пуснат рекламите, но примерно ако предлагате паста за зъби или, нали, примерно някакви такива неща, дето и за подарък много не стават, нали, при вас няма да има голяма разлика дали наближава някакъв празник или не. Но пък ето, примерно, пак от академията, крафти, имаме мацка, която прави мега яки неща, дървени с... тя има и големи лазери и така нататък, беше направила много яки неща като подаръци за първи учебен ден. И тя буквално там за 5-6 дена, за една седмица я пръснаха с поръчки и беше мега доволна. Но там е, нали, това бързото, трябва ми за вчера, четвъртата група. Моите клиенти са родители на деца до 7 години, даре, които държат довърши си го това. Защото твоите клиенти не са всички родители на деца до 7 години. Така, добре. Моля, 63 коментара. Не мога да изчита всичко. За камъни, но кого, какво, Правя такива енергийни гривни в страницата, качвам непрекъснато полезна информация за камъни, но кого, какво, отива, кое, как. Тук не разбрах въпроса целия. Добре, минавам нататък. Ще стана даже и 46. Това е ситуацията на човека, преди да си купи това ваше нещо, което вие го предлагате. Въпросът е сега и как можем да му помогнем, как изглежда картината, когато той вече си го е купил това нещо и колко е доволен. Сега ще ви дам пример. Представете си, пак сме например с лодката и има два варианта. Кажете ми кое ви звучи по-добре. Едното е: здравейте, елате при нас, ние имаме най-новите лодки, които се движат с 30 възела в час. Имаме нови седалки, лодката ни е с преправени там, не гребла, нещо си допълнително. Пребоядисали сме вчера и имаме екипаж от 25 човека. Това е един вариант. И другите, които ви казват: здравейте, нашата лодка побира еди си колко човека, добре дошли сте при нас, купихме най-новите седалки, за да може да ви бъде удобно, включително имаме за малките дечица седалки, които са с допълнителни колани, така че да може да е безопасно пътуването. Лодката ни се движи с 30 възела в час, което означава, че ще стигнем до остров Света Анастасия в рамките на 2 часа и през цялото това време за вас ще грижи екип от 25 човека, които са усмихнати и са на ваше разположение да ви носят когато каквото пожелаете, било то водичка, някаква напитка или нещо за хапване. Добре дошли сте при нас. Кое от двете ви звучи по-добре? В единия случай масово го виждам това. Хората, мога да ми пишете коментари, хората много често забиват в това да казват колко им е лъскаво нещото, което продават, вместо да обърнат внимание на това човека как ще се чувства и какво ще постигне с това нещо. Нали? Той иска да стигне до острова, иска да му е безопасно, иска да му е приятно докато пътува, а не го интересува това, че лодката е пребоядисана 15 пъти, примерно, и това, че коритото еди си какво. Нали, стига да не потъва лодката. Обръщайте внимание, исках направо да дойде се кача на лодката. Нали?
Трябва да продава лодки, аз знам си тази работа. Да, просто обръщайте внимание по какъв начин се пишат текстовете. И пак ви казвам, имаше коментари настройките на рекламите. Настройките на рекламите ви е последното. Как си пишете текстовете, дали са обърнати към правилната аудитория, това има значение. След това чак идват настройките. И сега ще си пишем нашето маркетингово послание днеска. Каква е идеята на маркетинговото послание? Това с много удивителни. Това не е реклама, което ще го пишем сега. Защото има хора, дето толкова вече са влезли в коловоза, че като го дам като упражнение, те пишат такъв ферман маркетингов текст, рекламен текст. Няма да пишем реклама. Сега пишем маркетингово послание, което е в едно изречение да кажете какъв е вашия бизнес, да се включи коя е таргет аудиторията и какъв е крайният резултат, който предлагате. Тези три неща. В едно изречение, кратко, точно и ясно. За да може, когато отидете на парти, примерно, или отидете на някакво събитие, нетворкинг, нали, да се запознаете с някакви хора и като ви питат, здравейте, вие с какво се занимавате, да кажете в едно кратко, точно и ясно изречение какво правите, за кого го правите и какъв е крайният резултат. Това правим. Не пишем реклама накрая без призиви за действие само сега, ела запиши се при мен, защото иначе имаме последни 10 места, имаме промоция до след 5 дена, тя даже изтече преди 3, ама нищо, дължим с още 4. Нали? Без тия неща. Пишем едно кратко изречение. Така. Доброто маркетингово послание, което може да кажем от началото и това е нещо, което ще ви носи най-голяма яснота към момента, е да използвате думи и изрази на вашите идеални клиенти. Това, дето ще го напишете, като си го представите, че вашата примерно приятелка или вие сте избълвали, когато сте на няколко чаши вино. Това нещо трябва да е като изказ, за да може хората да се идентифицират с това нещо. Имах една мацка, която беше на едно от първите обучения, още когато правих, и тя се занимаваше с сватбена флористика. И всичките текстове бяха с сватбена флористика. Викам, бе жена, хората така ли те търсят или пишат цветя за сватба, украса с цветя за сватба? Кой пише сватбена флористика? Опитвайте се, разбирам, че професионалистите искате да изглеждате като професионалисти. И затова ползвате и някакви по-така сложни думи. Обаче, какво е по-важно? Вие да изглеждате като професионалисти или човека да е разбрал какво му обяснявате и да дойде при вас, за да му покажете в някаква сесия или там каквото правите, че вие наистина сте професионалист. Хората трябва да могат да ви разбират. Така. Изрази себе си без думи с бижу. Супер. Добре. Само, че не правим слоган, така, сега ще имате и шаблон, който да попълвате. Първото трябва да използвате думи и изрази на вашия идеален клиент. Нали, аз ако от началото ви бях казала и ви бях скочила на рекламата, елате и вижте кои са най-новите метрики, които трябва да следите, какъв е вашия conversion rate, колко ви е click-through rate и тра-та-та-та. По-голямата част вас ще ме гледате като големи камъни, защото какви неща говори изобщо. И няма да си говоря тогава на таргет аудиторията. Трябва да имате ясно съобщение. Човека като го види да каже, примерно запознаете се с някой на събитие, казвате му какво правите и той ви казва, това е за мен супер, аз съм ти човека. Или в съзнанието му веднага да се зароди образа на човека, за когото вие говорите. Толкова хубаво сте го описали, че той си казва, това ще е много полезно за Силвето. Или това ще е много полезно за Жоро. Това означава да ви е ясно съобщението. И трябва да има реален и измерим резултат. Примерно. Примерите са малко повече с услуги, защото там е по-трудно обикновено, когато сте с продукти, резултатът е ясен. Имате продукта. Ето ви пример. Помагам на хората да разберат данъците. Не ми трябва да разбирам данъците. Ако му кажете, намалете данъците, помагам на хората да намалят данъците си с 30%, вече е съвсем друго, защото ще почне да ме интересува да ги разбирам тия данъци. Или оптимизирайте си сайта за Google. Мога да го кажа, увеличете потенциалните си клиенти от Google следи си колко процента. Помагам на двойките да подобрят общуването си. Как ще го измеря това? Дали общуването ми е подобрено? Но мога да кажа, научете се как да общувате помежду си, за да спрете развода и спасите брака си. Примерно. Защото това е, дали си разведен или не си разведен, ти е достатъчно измеримо и ясно. Или това някой от коучовете, помагам на жените да открият ценностите си. Това пак е много Но пък помагам на жените в корпоративния бизнес да бъдат повишени за по-малко 4 месеца, пак е много измеримо. Или да са, то удовлетвореността пак не е особено измеримо, но винаги може в началото, като дойдат при вас, да им давате един въпросник.
Ако сега трябва да оцените удовлетвореността от живота си от 1 до 10, колко е, и в края на сесията мога да му дадете сега колко е. Или примерно след един месец колко е. И пак да сложите някаква скала, в която да се измерват тия неща. Развивам потенциала на вашите деца. Окей. Сега, ето го шаблона. Аз помагам на... Коя ви е аудиторията? Това го имате в тетрадката написано. Аз помагам на... Коя ви е аудиторията? Да направи какво или да постигне какво, чрез еди си какво. Или аз помагам на, като може да не помагам. Може да е аз обучавам, аз трансформирам, нали, каквото и да е. Нали, глагол може да е различен. Аз помагам на да направят еди си какво, за да еди си какво. И моето примерно беше преди, аз помагам на малки стартиращи бизнеси как да представят и рекламират бизнеса си онлайн, така че за да получават повече клиенти. Или за да привличат повече клиенти. Това беше в началото. След това обаче, имайте предвид, че това нещо се променя с времето. Вие може да си, вашето съобщение ще еволюира. После минах през, един приятел ми каза, що помагаш? Вика, ти им показваш как да го правят. Викам, да, по-готин глагол от помагам. И го минах на, аз показвам на малки стартиращи бизнеси как да представят и рекламират бизнесите си онлайн за по-малко от 6 месеца, защото академията е 6 месеца, така че да привличат повече клиенти. И сега тук наскоро еволюира още един път към аз помагам на жени, които искат да създадат и развият бизнесите си, основани на техните таланти, опит и знания, как да представят и рекламират бизнесите си онлайн, така че да привличат повече клиенти. Нали? Виждате ли? И тя е самата ми аудитория, вижте как еволюира с времето. Така че не се опитвайте в момента да напишете нещо, което е перфектното. Това с перфектното го няма. Не се опитвайте да пребоядисвате лодката си 20 пъти, ако не знаете въобще дали ще имате клиенти въобще за този маршрут до остров Света Анастасия, защото много хора задълбават в това. Той пуст перфекционизъм, това даже си го бях... някъде го писах някакъв коментар на някой днеска, че нали, човека беше писал, че иска всичко да е перфектно. Аз съм по същия начин и съм и дева и всичко малко го виждам и то ме дразни, но в следващия момент това също е до научаване как да го направим, защото перфекционизма е и метод на отлагане, така че да не се сблъскаме с реалността, т.е. пак е от някакъв страх, нали, че ще има някаква критика, че нещо ще някой ще ни нахока, не сме го гледали от всички страни и така нататък. Та не се задълбавайте да пребоядисвате лодката 5 пъти или сега това да го пишете 100 пъти. Няма нужда, напишете го веднъж. Това ви е предизвикателството за тази вечер, предизвикателство ден 3. Ще има след малко публикацийка, отдолу ще си запишете вашите нешлифовани съобщения, нарочно съм го казал, нешлифовани, за да не си мислите, че трябва да е перфектно, и ще мина, ще ги прочета всичките и където има нужда ще задам уточняващи въпроси или ще ви коригирам, ако има нужда. Ако не съм ви писала коментар, съм сложила само сърчице, значи ще е супер. И давам ви пример с GPS-а. Това ми е много любим пример. Не знам колко от вас шофирате, но когато си пускаме GPS, даже включително и ако си пускате навигацията на телефона и дори да не сте с колата, ами сте пеша, GPS-а винаги в началото ви казва: тръгни на запад или тръгни на изток. Защо? Защото навигацията не знае вие в каква посока сте тръгнали. Аз дали съм насам, дали съм натам и няма как да ми каже зави наляво, защото не знае моята ориентация в каква посока е. Но когато ние тръгнем или натиснем педала на гъста и вече имаме посока на движение, е много по-лесно GPS-а да почне зави наляво, зави надясно, преизчисляване, когато объркаме пътя. Но ако ние седим на едно място и циклим 10, 20, 30 пъти да си пребоядисаме лодката, или да си пренапишем съобщението, или да си презапишем 40 пъти видеото, което не сме си харесали, между другото тайната е да не си гледате видеята. Много добре се получава. Така че... Мушичка. Просто идеята е да се движите. Когато вие се движите, може да почнете да получавате обратна връзка. От хората, от вселената, от някакви факсове. Някой ще дойде и ще ви каже, вие ще видите, тук повечето хора си поръчват лилаво, вместо, примерно, розовото, което на мен ми харесва. Ще взема да публикувам повече реклами, примерно с лилавото. Или хората ще ви кажат, че той е конкретен размер картичка, примерно, ние ме е удобен, защото еди си какво, и вие ще кажа, ето тук имам обратна връзка, ще го направя еди си как си. Но вие ще имате обратна връзка от пазара, защото вие каквото и да си въртите във вашата глава, няма как да знаете масата от хора, които са вашата таргет аудитория, те от какво точно имат нужда.
и какво точно ще бъде перфектно за тях. Но вие перфектно нищо не може да направите, защото перфектно е различно и субективно за всеки един човек. Така че избийте си го от главата, това с перфектното такова не съществува. Направете нещо, което е достатъчно качествено. Нали сега, за да ми кажете, буклук искаш да пусна. Направете нещо, което е достатъчно качествено, за да тръгне и след това го доусъвършенствайте в процеса, когато имате обратна връзка от пазара и от вашите клиенти. Пък и вие сами ще видите какво ще правите някакви неща, как ще почнат да ви идват повече идеи, но не дейте да стоите и да циклите на едно място, да правите едно и също нещо 100 пъти. И тук искам да спомена и принципа на Парето, който е 20-80 или там 80-20. Някой го беше споменал първия ден и казах, и забравих да го кажа и днес се сетих, че трябва да ви го дам. Принципа на Парето твърди следното. 20% от това, което правим, отговарят за 80% от резултата, който ние имаме. И 80% от това, което правим, отговаря само за 20% от това, което имаме като резултат. Тоест, трябва да разберем кои са тези 20%, които ни дават 80% от резултата и да се фокусираме върху тях, а не да си смените 40 пъти нюанса на синьо на логото, докато още нямате нито една продажба. Нали, Google са направили над 100 теста на 100 нюанса синьо за бутона влез. Но това е Google. И Google вече са имали, смятайте каква база от данни и колко хора и то тест могат да направят в рамките на 2 дена с 100 нюанса. Нали? Докато при нас, ако ще си правим сега някакви тестове и така нататък, ще отнеме супер много време. Така че първо действаме с нещо достатъчно качествено, за да са доволни хората и оттам нататък вече го подобряваме. Работим тези 20%, които ще ни дадат 80% от резултата и лека по лека си оправяме нещата. Така, да! Супер! Добре. Предизвикателството ви за днес, както казах, е да публикувате вашето нешлифовано маркетингово съобщение. Пак казвам, не рекламен текст, едно изречение, в което се представяте по шаблона в тетрадката и го публикувате в групата. Много целувки и се надявам днес да ви беше полезно. Може да ми напишете, пак ще си прося, ама то явно трябва да си проси човек, за да си получава. Ето виждате, не е страшно, прося си, ма си прося много сладурско, така че няма как да ви се сърдите, нали? Така че, да. Пожелавам ви много прекрасна вечер и ще се видим утре.